Добър вечер на всички. Драго ми е да се видим отново. Поводът е по-скоро комичен, отколкото сериозен. Съжалявам. Тя малко е, по принцип е сериозна темата на кой даваме глас и кой правим популярен. Но предвид последните събития вече просто ми е много трудно да бъда сериозен. Какво имам предвид? След последното ми видео, в което разкрих, че Симончо както развява един договор тук на една шуменска журналистка, договор е на стойност една месечна заплата. Годишен договор. Значи за една година месечна заплата. Нещо беше от сорта на 2500 нещо такова. Обаче в отговор на това нещо, нали, Симончо, дето развява тук някакви договори, вижте, аз тук разкрих, голямото разкритие направих. Ние пък показахме как Симончо, да, не пряко, а чрез шефчето си, голямото Д, човека също е получавал някакви кинти за едни 24 000 лева, се говори без ДДС, че да видиш. И така, и съответно това мое видео съвсем неочаквано, да ви кажа честно, предизвика бурен отговор от двата огромни боклука, които бяха предмет на това видео. И съответно, видите ли, те няма ли нищо общо с тази работа? Симончо казва, че няма нищо общо, обаче рязко човека си влезе в обяснителен режим. Както така нямаше нищо. Бат си му хубаво подскачаш, моето момче, обаче нещо не ти се получава. Да ти кажа честно, моето момче. Сега, наркоман ще ми кажеш, когато по някакъв начин ме хванеш с наркотици. Педофил ще ми кажеш също, когато ми излязат някакви чатове, както на твоите, на тебе ти излязоха чатове с едно момченце, където ти разправя, че бил на училище и ти му кажеш, аре, идва аз ще те извиня. И страшен си е, бат Симон. Така другата утайка, Симонка търси там автора на някакви публикации, защото, видиш ли, виждал и са лицето. Сега преди това, Симонче, виждам, че ме наричаш буклук. Сега буклук можеш да кажеш на всеки друг, ама не е на мен, моето момиче. Значи буклук е този, който те е срал на този свят. Буклук е този, който те е направил. Ти не го знаеш кой е, не се обяснявай там баща ти почава, че вие не го знаете кой е. Затова носиш на майка ти, фамилията. Така че моето вече буклук можеш там на другите да казваш. По същество, да видим сега тук на бат си му, забележете, устата му е чак тук вече до ухото, вече за какви простоти говори. Така, сега, и шуменски мисири продължават да се упражняват на тема мен. Първо да кажа на хората в Шумен. Симон Милков договори няма с никой. Няма луд човек да сключи договор с мене. Дали е луд? Да, бат Сима. Много си прав за това нещо. Никой не би подписал никакъв договор с тебе. И за това си има съвсем основателни причини. Подписването на договор е свързано с поемането на отговорност относно изпълнението на някакви конкретни ангажименти. И съответно, ако не се изпълнят, има санкции. С работа трябва и твоята сестра Симонка да я разбере. Значи, няма как да подпиши договор с тебе. На базата на какво? Ти имаш задължение, стотици хиляди лева имаш да плащаш. Който подпише договор с тебе, ти от този договор няма да видиш една стотинка. Нямаш имоти, нямаш нищичко, нямаш кола на твое име, нямаш жилище, майка нямаш,
даже те разсинови копеле. Така че, кой ще подпише? Да подпишеш договор с някакъв фантом, с една брадня като тебе. Така че да, договори няма как да се подпишат с тебе. Защото ти си едно нищо. Освен всичко, ами не си изпълняваш и ангажименти. Я да припомним, в Попово доказали, че момчил е застрелян. Нали, рева моето момче, а сега в коментари, молен, с цялата си наглост, отричаш тая работа, че не е застрелян. За паметника му да ти напомня, за нашият паметник тук. А за 2 години тук доказали нещо? Нещо показали? Изкарали някаква информация? Един договор изкара от закона за достъп за обществената информация. Ти друго не изкара, моето момче. Просто за хората в Шумен да знаете, няма такива работи. Някой явно още му държи мокричко, че му показах договорите с ДПС, с ГЕРБ, с БСП. Тя жената не подбирала, ба. От дет минала, кой дал, минала взимала. Чао. Писала по 3-4 публикации на година. Айде, 40 бона от там, 30 бона от там, 20 бона от там. Че дайте ми на мене тебе, 10 договора по 20 по 30 хиляди на година, 300 хиляди за цялата година. Как няма живея в Шумен? Как няма съм топни сирката щупила, да не казвам колко феодални пап. О, да. Както твоите 1000 прекосили 1000 човека на протест, заблудени хорица, в твоите уста станаха 5000 души, така и тези договори, дето разправяш тук, тези цифри, които цитираш, са то. Изкара един договор, моето момче, на стойност 2500 годишно. Виж, другия договор с съсъмили, там вече го прави с шефът, голямото Д. И всичкото ти това подскачане, защо? Защото казах истината, че след твоите изпълнения пред болницата, тези обиди на крясъци и така нататък, ние се здобихме с заместник кмет от новото начало. Както се питаш в един клип, случайност, не мислях. Не знам, моето момче. Та, жалваш се, че държавата е нямало, те е правила системата. Моето момче, ако системата работеше както трябва, ти, гад мръсна, устата ти не е тук до ухото, вече ще да е на сила от правене на свирки по затворите, защото място ти е там. И натам си запътил. Дай Боже скоро, защото там ти е мястото, моето момче. И сега финално, слушай ма добре, брадат наркоман. Обещавам ти, че ти най-добре ще усетиш законите на Нютон. Ще видиш. Обещавам ти. На тебе специално ти обещавам, че ще разбереш 2, 3 и 4 закон на Нютон. Ще ги разбереш, когато му дойде времето. Обещавам ти. Законите на Нютон. Сега. Така. Първо, Симончо, аз съм завършил математическа гимназия, не ТВУ. Та ще кажа, че доколкото знам, бай Нютон има 3 закона. Чакаме ти да откриеш 4-тия. Но по моето момче, ти имаш предвид 3-тия закон на Нютон, който гласи, че всяко действие има равно по сила и посока противодействие, съм длъжен да ти напомня, че моите клипове са точно по този закон. Аз ги започнах, когато ти крещя като идиот с други идиоти в двора на болницата. Рева като олигофрен там, наричаше ги убийци, така нататък и така нататък. Ти, който хора, които са доказали, че нямат вина, ги наричаше убийци, кълнеше ги, клеветеше ги, тормозеше ги. Ами да, съвсем закономерно се появи и отговора на един съвсем обикновен човек,
който ти не можеш да му фаниш по нищо, моето момче. Ти прадня, смешна прадня, жалка, се опитваш да ме заплашваш, а да ти напомня ли, моето момче, обира, като ти се обади как заекваше по телефона? Заплашвате ме! Да, така, коста. Но там е работа, че ти мене по нищо не ме фаниш, аз съм си най-обикновен човек. Освен трудов договор с моя работодател, други нямам. Изкарвам си парите честно, коректно. Всичко, абсолютно всичко ми е на светло, законно. Имам пред като кули, като жилище, заплата, всичко, нямам нищо в силата икономика. Там, където си ти, обаче, затънал. И ако намекваш, че нямаш договори, т.е. никой не ти плаща и го правиш на доброволни начала, отговори тогава откъде намираш пари на уния си кенефи, дета разхождат напред-назад, да им плащаш по 3-4 хиляди лева на месец. Това си го казвал ти в твои видеа. Интересна работа. А те имат ли договори? А ти плащаш ли там данъци, осигуровки? Плащаш? Ето. Че съм не пушач, нямам запалка да ти запаля на свеж. Симонче, любов моя. Моето момиче, ти търсиш сега тук някакви статии, публикации, кой бил автор, ти нарчеш буклук отдолу, но защо си възмутена, защото моля ти се, лицето ти е било там на тези договори. Симонче, ако можеш и газът ти щяхме там да го сложим, макар че няма особена разлика. И двете са еднакво усрани. Но, извинявай много, ама ти не твърдиш ли сама за себе си, че си разследваш журналист? Сама твърдиш, бе. Я... Симона за Шумен е разследва журналист, а не програмист, не... А така, с наглото си пак си разследваш журналист. Не, по принцип не си, но сама за себе си твърдиш. Ти програмист не си, нищо не си. Мале, сайтовете ти са тотал щета, бе, човек. Аз с това нещо не се занимавам. Бах, ти отрата ще повърна, бе. Па кой идиот си? 2 ля няма дама за той изпълнение на 12 класник, бе. Бах, ти смешните топ, бутони, разположение, цветове. Ти за те срава чувала ли си, бе? О, чакай, споменаваше, че като си била в А и Б-то си печелила някакви награди. Пък как бисерка за тази работа, не знай. Как става този номер, бе? Та моето момиче, моето момиче, макар че да, бе, хубаво момиче, бе, ти ги за таков не можеш да минеш, бе. Ева преческа. Ко прави нощеска. Какво си правила, не знам, но какво не си правила, знам. Няма кой да свърши тая работа. Слава Богу. Тъй като твърдиш така самоуверено, говорейки за себе си в трето лице, че си журналист, ми да, лицето ти ще се появява тук да не. Или газа. То е също. Така че да. И престани да пишеш за компанията си, сякаш сте някаква голяма работа. Защото сте двама души максимум. Микропредприятие се казва това. Така че горе-долу си, сам съм си шеф. И как вървят курсовете по компютърна грамотност към бюрото по труда? Нещо, офиса тъмен, а? Бюрото по труда, между другото, ако искате, само сезирайте се. То няма нормален човек, който да иска да участва в курсовете на тая.
Няма. Защото на никой не му се ходи да слуша как една силен дурка имал гражданска позиция. Но можете да проверите кой кара, как кара курсове, дали кара, какво е научил, защото аз ще ви кажа, че нищо не е научил и че офисчето е нещо тъмно, когато трябва да се провеждат тия курсове. А защо утре гига мега яката свръх компания скимти от общината за договорчета или пък от бюрото по труда, това сами си отговорете на този въпрос. И много забавно стана Симонче, как тук от няколко месеца пита ми за отчети. Няколко месеца казваш, че си дарила тези пари. Чак когато лъсна тук работата ония ден, изкара някакъв списък, който между другото нищо не се вижда, че си даряла там някакви пари. Май нямаше никакво намерение да ги даваш тези пари. И ти се наложи на оная Панайот Волската кметица, също фенка на брат ти. Та майта се наложи да ги дадеш и зато и си се възпалила като хемороид на гъс. И ти говориш за хора, които са в болницата, така злобничко. Вишко, аз нямам нищо общо с Хайнова, но ти казвам, че е меко казано отвратително. Апропо нямам и добро мнение за нея. Но е меко казано отвратително какъв език използваш за човек, който наистина не е добре. Има си там някакви си негови проблеми. И за една майка, която не е добре. Има си. Всички сме били в тая ситуация. Здравословно да не сме добре. Но ще кажа, моето момиче, че ти обещавам, аз ти обещавам, когато ти влезеш в болницата, тогава ще видиш ти за какво става въпрос. Твоето е нищо срещу Хайнова, дето го хищиш. Когато влезеш, а това ще стане, никой не е избягал от болницата, за добро или лошо, аз няма да я забравя тази работа. И съжалявам хора, обаче, както ви казах, трудно ми е да бъда сериозен. Сега, тук искам да обърнем внимание на няколко цитата от бат Симо. Не познавам Симони и кръстеви сайтове, въобще не ме интересува. Ко стана, бат Симо? Ко стана, бе, Симонче? Абе, брат и сестра сте, яй, виж, ко става тук, бе? Пишете си, обичате се, таквате се, а после аз не знам тъс кое. Аре, бе, верно не знае ката. Ай, Симончо, ти има ли момент, в който да казваш истината? Не знам. Та продължаваме с забавните моменти. Когато си пожелая, мога да се видя с майката на Пресиян. Когато си пожелая, мога да се видя с майката на Неля. Бат Симо, какво ще правиш с майката на Неля? Не знам, сега... Или май така са ядоса, че взе да бъркаш имена, понятия, закони. Аз ще кажа какво можеш да им направиш. Може да ми пръднеш на патката, бат Симо. Ама ще го направиш, когато Нютон стане от гроба и си измисли четвъртия закон. Но забавното не свършва тук. Чакайте. Си ме интересува кой е говорил педофилчето с брадата. Тъпкача на 4-те мисирки у Шумен. Тъпкача на 4-те мисирки у Шумен. Чухте ли внимателно?
Тъпкача на четирите мисирки Шумен. Не една, не две, не три, четири. Четири. Значи. Така. Бацио, ще бъда благодарен, ако ми кажеш кои са две от тях. Защото за две подозирам, ако имаш предвид, но за другите две не знам. Но все пак 4 си 4. Двуглавие с жената 5. И да. От кога разправям аз, че не съм мъж за една жена? И ето имаме потвърждение. Момичета, и да ви кажа сега, честно, сега, бат си му ще се окаже, той скрит коцка. На мен ми каза в едни видеа, че съм Гандалф. Гандалф, който е изключително положителен образ в Властелина на пръстен. Можеш и Ринсуин да съм, ама сега трябва да обясняваме кой е Кери. Братче, сложна работа. Та, момичета, сигурен съм, че никой не ви е правил такъв комплимент. Редно е да му благодарите на Симон. Кой друг ще ви каже, че сте толкова смладолики, че чак тъпче педофил, Fuck like a beast, за мен се пее в тая песен, Сега аз цял живот разправям, че съм голям ебаш. Нали? Цял живот разправям. Да ви кажа честно, си се надявах от някоя жена да получа признание за тая работа, но тъй като Симон не е мъж, ще го приема и това. Така че, ебача, педофила, тапкач на 4. Благодаря, бат Симо. Сега вече ще ми се наредят тук на опашка на вратата. Ще трябва да те разочаровам, бат Симо. Не си мой тип. Няма да те огрей тебе. Съжалявам. Имаме несходство в характерите. Иначе с удоволствие, ама не става работата. Айде. Чао. Бъдете здрави. Радвайте на живота.